patreon.com. Да ни да добавят средства ето от тук. Пишете промокод SAT, Supply, бум, 11% отстъпка. Нов ден, нов късмет, нов чалендж, нови кутийки. Да започваме. Да си връткаме бате. Ами, днес съм токсик, така че ще се връткаме токсик кутийки. Пък още да се прочуем. Добър вечер. Снайпер, какво става? Как е? Бъде снега, батко. Let's go! Йо, Бориската е много сериозен. 25 серия. Ще палиш ли патрулката или още в рестарт е сървъра, бат? В момента се аресва сървъра. Така че и да искам да паля патрулката, мога да запаля една цигара. Примерно. Ми естествено, разбира се, се минаваме през GG Drop. И ще въртим кутийката GG Spot. Апдейти да има. Нямам идея да няма апдейти, брат. Ако трябва да съм честен спрямо вас. Така че да. Наистина, I don't know. Бро. О, то много е калашник. Поу. Динер дог. Оп, Александър. Как е, братко? Йо, Кала. Какво става? Скоро новия дизайн. Късмет ми... Нямам за момента късмет, така че... Какво такова, брат? Очаквате ли скоро новия дизайн? Само мога ви загадна леко, че става брутално новата. Буквално е бруталния. Нямам търпение да ви го покажа завършено вече. Направо стрима ще... Като се сетя и направо... Не става обаче да ви спълвам. Bros go. Скрип. Мога въртем още една кутия от тук. Не даде разкоста бътърфлая.
Да го имаме да се върткаме. Добре. Въртим моята котика. Даркотър. Оу. $82 лева. Уха! Използ 2013 кейс. Бой бате. С камера връзване. За момента нямаме. За момента не, братко. Пусна ти да знаеш. Да, Алекс. Влизам, брат. Благодаря, че ми каза все пак, но да, влизам. Конектвам се. Ето, влизам. Ту-ту-ту. 85, йо, кутийката. Йо, скиница, тя ръкавите са лудница, човек. Някой не иска да ми ги подарим. За кои говоря, кои ми се падат. Това калашник струва майка си и баща си. Красота, бат. Стилето не е лошо, но като цяло материкавите са лудница. Време е да се вземем безплатните кутийки. Айде, в успех. Не забравяйте, когато играете в GG Drop, трябва да влезете после вземете безплатните врътки. Буквално тия пари са ви фри.
Да видим сега какво ще се падне. Дай тук тия кутийки, мамка му. За момента нищо интересно. Не е лошо. Се остава 3 айтема за апгрейд, by the way. Това е един, имам още един. И нещо за 14 евра. Има ли къде да отворим? О, 13 и нещо беше. Да. Баклаш. Трите ще пробвам да ги апгрейдна. Да ми се вържа ли някъде. Дециминатор. Окей. Сете. Е време за апгрейд. Let's fucking go. 41%. Да. О, апгрейд. Найс. Взехме ножката. Тук е рем за АВП на 40%. О, бебе. Тук заемка. Найс. Ножката за по-хубава ножка на 41,77. Let's fucking